И какво става, хора? Аз съм Избеге, тук с мен е Моника 05. Знам, че тя не може да говори. И днеска ще правим ревю на Gotham 6 Starter. Тук са ранковете, може да си купите всеки ранг. Ghost Boss е най-големия ранг. След това, ако искате да си закупите Ghost Boss, трябва да преминете през всички оставени. Тоест да скупите VIP, VIP+, Premium, Premium+, Ghost Plus и Ghost Boss чак. Да, мисля, че VIP и VIP+, си струват 6 лева. Права ли съм, Моника? Да. Премиума е 12, премиума плюс също мисля, че. Госта и Гост плюса са 24, доколкото знам. Ма не съм сигурна. Да, ще да. Да, и аз съм те. Значи, това ви е менюто. Ето с различните игри. Да преминем към Survival PvP. На Survival PvP има само, така както виждате, пускай за сайта ви. Има евенти. Ето е. Евентът е всеки ден от 8 часа. И да. Опа. Да преминем към следващата минигейм. Следващия минигейм е креатив. В този креатив ви спаунва в това малко лоби. Тази глава имате различни категории. Може да вземете собствената си глава. Ето. Само не, аз тук не мога да слага. Може да си изберете други различни неща, като предмети, животни, глави на животни, букви и най-различни неща. В този портал, като влезете, ви отвежда към вашия бот. Нали, това си е моят. И малко е подобрен, но да. На вашия бот той е толкова голям. Ето да покажем на този, че е празничък. Е толкова голям. Вие можете естествено да си направите втори бот. Тоест повърхностен, който е безплатен, но можете да си закупите VIP или VIP+, който ви дава втори плод. На това на креатива можете да правите всякакви различни неща, като пиксел артове, ето, подобие, пътчат. Пътчата означава да се махнете от това, т.е. означава, че пишете само в самия плод. Ето, disable settings chat. И кажете hibernate. Ето тук, това са различните гостбосове, гостове и да. В плота може да правите скин евентове и всякакви други различни евентове. Там да напишем това, това, нали, казах ви, че е моят. Това не съм го спила аз. А това беше една кула, но тя се разбира. Да преминем към следващата игра, която е Kit PvP. В Kit PvP-то не знам какво се прави. Не, шегувам се, знам. Значи, тук са топ киловете ви. Ето, топ кила до доза с 2260. В този портал, като влезеш и те отвежда на самия Kit PvP. На самото Kit PvP. Ето, това ви е за безплатен ранг, за безплатен кит. И ето на мен се падна китът с пошънката, инсталхилката. И да, още веднъж сме естествено. Но сега няма да се бием. И това перце ви дава мощност да скачате. Значи,
Това са ви китовете, които вие имате, а пък тук може да си закупите китове. Да, ето, този е вид. Да преминем към следващата игра, която е Fast Builds. Тя също ми е любимата. В Fast Builds, влизате в сервер и почвате да строите. Те ви показват какво да направите и вие трябва да го направите абсолютно същото. Ако примерно тази глава е обърната леко насам, се брои за грешка. И така, например, следващата игра SheepQuest, която тя е много. В моя канал има как се играе. Да, в нейния канал ще има линк в описанието. Има как се играе. SheepQuest представлява, за тия, които не знаят, трябва да се вземете, т.е. изберете си отбор и трябва да се стараете да вземете възможно най-много овце. Тук е за аутоджойнови и аз вече съм влезна. Да, от мидъла, от центъра. Следващата игра е Бал. Болът е... Не знам, тук трябва да се биете. Тия са... Да, аз имам очевидно стрели. Значи да видим. Тук трябва да се целите с всички други, които сме само аз и Моника. Ето, примерно така се цели. И нали трябва да убиете възможно повече си хора. Следващата игра е Egg-Wars. Надявам се всички знаят какво е Egg-Wars и да не се налага да обяснявам. Egg-Wars трябва да се защитите яйцето. И да, тук можете да влезете автоматично в тим. Между 300 така една по една таблетите. А тук е солтови. И тук пише Egg-Wars, естествено. Тук също е автоматично join за солт. И да, следващата игра е Skywars. Предполагам пак всички я знаят. Skywars, това ви е бранчешката за автоматичното. Това ви е шопа, т.е. магазина, откъдето се взимате разни неща. Ето тук почва, когато е в оранжево, почва, когато е в червено се играе, пък когато е в зелено се изчаква от хора. Това парти означава, че когато сте в едно парти, другите хора, когато вие цъкнете една табелка, те влизат автоматично с вас. И сте в един и също тур. Това е вашия профил. Тоест, показва ви колко кило имате, колко умирания и да. Следващата игра е Skyblock. Skyblock представлява едно малко островче, на което се оцелява. Тоест, тук пише на сниме. Тоест, ето, нямате още. Напиши. Да, и се пише. И се означава твоя си профил, вашия си. Да. И ето това. Естествено имате чест с много неща. Езерци, кабелстъл и дръвче и крава, която няма да ни трябва. Следващата ми игра. Чакай, той няма повече. Това е като цяло. Да преминем тук насам. Да видим какво има. Да, забравих да кажа, че тук също може да видите мини игрите, когато отстъпите напред към спам. Почти всички играти. И така, тук ние ще завършим нашето ревю на Ghosts. И ако ви е харесал, не забравяйте да дадете лайк на клипа, да се абонирате за мен и моят канал 5 и
Това ще е